Нова мания – бира понг. Добро утро! Добро утро! Започва Събуди се. Вижте как ще прекараме минутите до 9. Нова мания – бира понг. Що е то бира понг? Колежанска игра, средство за благотворителност или забавление? А може би и трите. В търсене на тези отговори Антон се срещна с основоположниците на спорта у нас. Как се играе бира понг? И как турнирите помагат на деца с синдром на Даун? Да видим. Бира понг, така се нарича колежанският спорт, който придобива популярност у нас последните няколко месеца. В него трябва да отселиш стопче 10 чаши с бира преди противника. Победител е този, който елиминира чашите на противника. Елиминацията става чрез попадение на топчето в чашата, а това става след удар с ръка, хвърляне с ръка. Когато се играе по единично, всеки играч има право на 2 топчета. Когато се играе по двойки, всеки един от участниците в отбора има право да хвърли по едно топче. Правото може да хвърлиш с парабола, директно или с тупкане. И след като топчето попадне в чашата, чашата се отстранява и така докато се отстранят всички чаши. Запалих се по играта, видях, че в България никой не го развива това нещо и реших да го направя, да го развия с цел да може да чрез играта да подпомагаме каузата, за която отдавна се бориме, а именно да помагаме на деца с синдром на Даун. Чрез постъпление от турнири, Федерацията по бира понг осигури едногодишен курс при логопед за малкия Теодор. Държавата не помага, защото тези неща за тях не са платени. Логопед, психолог. Трябва просто родителя да си плаща от джоба. Ние бяхме асистенти на Теди, но държавата ги спря тази година от януари. За една година уроци при логопед или посещения при физиотерапевт са необходими между 1000 и 1200 лева на година. И ние решихме, че най-удачният вариант е да съберем всички тези пари на куп, за да може да подсигурим една плътна година ангажираност за едно дете. Хората трябва да играят бир понг, защото играта асоциира хора. Тя запознава непознати с непознати, които дори само след една игра стават приятели.